Божието сърце е прекрасно, пълно с любов, пълно с милост, пълно с благост, пълно с изобилен живот, радост, всяка една красота, която можеш да си представиш. И сърцето на Бога е най-прекрасното нещо, което ти би могъл да откриеш в него. Много хора купнеят за Божиите благословения, купнеят за Божието изцеление, купнеят за това Бог да ги благослови и да станат много богати, да ги дари с изобилие в живота им, да отговори на техните нужди. Търсят дарбите на духа, купнеят да имат тая дарба и оная дарба. Да бъдат такъв и такъв служител в Божието царство. Но искам да ти кажа, приятелю мой, скъпи приятелю, няма по-велико нещо, няма по-голямо богатство от Божието сърце и от Неговата любов да откриеш Неговото сърце до такава степен да го познаеш и да бъдеш едно с Него и да живееш в интимно взаимоотношение с Него, че Неговото сърце да топти вътре в твоето, Неговите мисли да бъдат твои мисли, Неговите чувства да бъдат твои чувства, буквално да бъдеш свързан с Него и да усещаш нещата така, както Той ги усеща, да чувстваш нещата така, както Той ги чувства, да мислиш така, както Той мисли, да виждаш така, както Той вижда. Само тогава можеш да показваш такава любов, каквато Той показва, и да приемаш другите така, както Той ги приема. Амин. И във връзка с това, което до сега си говорихме, много хора ще зададат въпроса: абе Лъчо, какво толкова от значение, някакво харесване там или някакъв коментар във Фейсбука или каквато и да е там дума, ние имаме толкова много работа, толкова много задължения, толкова много неща важни, че да обръщаме внимание на такива елементарни неща. Въпросът ми към теб е: кое мислиш, че е най-важното в този свят? И за кое живееш и отдаваш твоята енергия и внимание повече? За временните неща или за тия, които имат вечна стойност? Защото ще ти кажа, че понякога един малък жест, показан към някой човек, който се нуждае от много мъничко, за да се зарадва, за да стопли сърцето му и да започне деня му с усмивка, означава много повече от много други неща и дела, които ти можеш да свършиш през деня. Амин. Помисли си, приятелю, по този въпрос и ще продължим